Malatya'da usta çok. Güzel usta. Бързото развитие на технологиите водят до драматично намаляване на някои видове професии. Изследване показва, че от изчезване са застрашени професии като тази на пощенските работници, на шивачите, на обущарите. Някои традиционни професии изчезват или вече са изчезнали напълно. Професии, свързани с занаят и ръчен труд. Саид Ковачев е най-известният ковач от Момчилград до Смолян и един от последните. Ковачницата му се намира в центъра на село Бенковски, община Кирково. С чук в ръцете Саид изкарва прехраната си от 50 години. Научил е занаят от баща си, той пък от неговия баща. Така от поколение на поколение занаятът продължава. Но неговите синове, въпреки желанието им да продължат пащинската професия, са останали принудени да заминат на горбета в Западна Европа. Младите хора имат нужда от ясна перспектива и от нормална среда, казва 65-годишният ковач. От кога сте ковач? От малко. Това бащинска занаят. От 4-4 клас почнах при баща ми да се работим по-малко. И навършване на 18 години отида в казармата, пак също 2 години ковач. А в казармата също като ковач ли работихте? Ковач съм работил. А какво правихте специално там? Там по град София, в квартал Лозенец, бях там на ВМЕ-то. Там навършихме ковачество и свърнах се, пак почнах Бенковски АПИКАТО. А значи бяхте в казармата като ковач, да, и завършихте курс по ковачерство, така ли? Да, да. И се завърнахте в родното село, да, Бенковски. Да, да. И да. После? И върнах се, пак почнах АПИКАТО в Бенковски да работим, пак като ковач, 19 години. И след това ликвидация стана в Бенковски АПИКА. Преди това да ви попитам, примерно когато имаше АПК и сега, каква е разликата в инструментите, дето изработвате? Имате ли някаква разлика? Това коваческа работи, козе крак, брадви, тесли, шила, секачи и други за коваческа. Значи в инструментите няма някаква промяна? Не. Драстична промяна няма, едни и същи са горе-долу. Без разлика на мене. А има ли млади хора, които искат да бъдат ковачи или се занимават с тази професия, която е на изчезване? Да. Имам 4 момчета. Двете също имат желание за ковачество, ама не ми достигва и отидаха по чужбина. Работят в Западна Европа, да, защото Европа няма как да се препитават с тази професия, да, която е на изчезване, както казах. Да. Хората идват ли при вас, примерно, мутика за градинката? Да, земеделска работи. Идват копачи да подостриме, брадви да подостриме. Ама аз съм пенсионер човек и след АПИКАТО навършване ликвидацията отидах по родниците. И там пак също 12 години ковач завърших и сега съм пенсионер. Ето каквото мога да изкарвам и вършим работа на земетелите. Доволни ли сте? Ама беркетвер съм, доволен съм от бащински занаят. Примерно, кое желязо е най-трудно за обработка? Най-трудно стомана 72 има, 48 има, 42 има. Най-обикновено желязо е, което обикновено е метал. А коя стомана се среща най-много при нас, в нашия регион? Което качество на стомана е 72. Българско производство или съветско? Съветско. А вече произвежда ли се тая стомана, която беше преди 1990 година? Как? По-качествено ли е новите стомани, които се произвеждат по-качествени? Преди имаше качествени по материалите. Сега е всичко... Тенегия. Всичко бъркат, чугунови. Какво да падне, едно място. Когато сте пред наковалнята и удряте с чука, за какво си мислите? Само за работа.
Само за работа мислите. А малко за младините не си ли мислите? Е, бях такъв в казар. Не. Аз имам сега семейство и само за работа мисля. Значи пред наковалнята само за работа. Само за работа мисля. А къде се намира? Купувате ли го или... Купуваме, да. Материалите купуваме. Просто от вторичните избираме. Обработвате. Изработваме, да. Изработваме. Как разбирате коя стомана как? Как? Още от погледа разбирам. Без да пи. Само като видя и ще те кажа каква е, стоманата. До едно малко парче от нож от струк може брадвичка да изкарам оригинално. И да може да покажем каква е брадвата от ножове струк. И брадвите също има значение колко здраво. Разбира се, най-важно. Най-важно е трябва да е стомана. Коя стомана повече държи подострено? Виж сега, ресурно е, държи по-яко. С него може и арматура да сякаш, няма проблем. А бак, който сега е стомана 42, зависи за калката. Трябва да не изпускаш. Пускаш ли, връща се. Слагаш наведнъж, чупва се. А, значи не се получава. Масло или във вода? Сега стоманата се закалява с вода, а пък ресьорна стомана се закалява с изгоряне масло.